видя в вашия екран тази сутрин. Така знам, че е малко студеничко, но пък вярвам, че ще се сгреем всички заедно. И не знам колко от вас бяха в сряда на общото молитвено събрание, но тогава имахме молитва за гонените християни навсякъде по света. И всъщност пастора, който тогава проповядваше, каза, че сега е времето, в което са гонени най-много християни. И дори в този момент има християни, които се крият, събрани заедно в името на Исус, не могат свободно да отидат на църква или даже няма такава хубава сграда като нашата. Някои биват измъчвани и избивани. Но ние имаме тази прекрасна възможност да сме заедно и да общуваме заедно, да се насърчаваме заедно. Нека да помним това нещо, което Господ ни го е подарил. И нека сега да започнем службата, като се изправим. И ще прочета един кратък пасаж от Ефесяни 4 глава. Но действуващи истини в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло, сглобявано и свързано, чрез доставянето от всяка става, според съразмерното действие на всяка една част, изработва растежа на тялото за свое назидание в любовта. Прочие това казва и заявява в Господа, да не се обхождате вече, както се обхождат и езичниците по своя суетен ум, и да се облечете в новия човек, създаден по образ на Бога, в правда и святост на истината. Затова, като отхвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истината, защото сме части един на друг. Боже святи и праведни, благодаря Ти за тази страхотна възможност да сме всички тук, Господи. Благодаря Ти за всеки един от нас на това място. За това, че можем, Господи, заедно да се насърчаваме, да прославяме Твоето име, Господи. И моля Те наистина, ако някой от нас така сме затънали в това да правим нещата като някакъв ритуал и като даденост, да идваме на служба, Господи, Ти примахни това нещо от нас. Защото, Господи, знаме колко страдащи, Господи, в Твоето име християни има и по целия свят. И Те моля Ти да благословиш всеки един от нас, да отвориш сърцата ни към Тебе, все повече и повече. Всеки един ден, не само когато сме тук събрани, заедно на служба, да си помагаме, Господи. И всичко това да бъде за Твоя слава. Амин. Сега ще имаме време да хвалим нашия Бог, чувствайте се свободно. Може някои да останат прави, да се сгреят, може да седнали както и е удобно. Yeah.
Sweet, soft, and sky, don't go.
Слава на Бога! Сега вместо ответен прочит, нека всички, цялото събрание, заедно да прочетем апостолския символ, намира се в песнарките преди ответния прочит, който ще бъде изписан на екрана. Нека да четем заедно. Вярвам в Всевъзвещия Бог Отец, Твореца на небето и земята, и в Исус Христос, Неговия единороден Син, и наш Господ, който се зачна от Святия Дух, роди се от Ева Мария, пострада от властта на Понтий и Пилат, расцъл в те, умря и бе погребан, в третия ден възкръсна от мъртвите, възнесе се на небето и седна отясно за Всемогъщия Бог Отец, откъдето ще дойде да съди живите и умрелите. Вярвам в Святия Дух, Святата Вселенска Църква, в общението на светиите, в прощението на греховете, в възкресението на тялото и в вечния живот. Амин. И сега нека да изпеем това, което прочетохме. Под формата на една нова песен, тя отново ще бъде и на екрана. Така че нека да продължим с хвалението. Thank you.
да чуем Божието Слово, което за нас се намира в първа книга на Царете, глава 17. Ще прочета известни стихове от тази глава. 1 до 4, от 16 до 25, и 32 до 37, от 40 до 52. След това филистинците свикаха войските си за война, събраха се в Сукхот Юдин и разположиха стан в Ехестамим между Сукхот и Азика. А Сул и израелевите мъже се събраха и разположиха стан в долината Ила и се приготвиха за бой против филистинците. Филистинците стояха на хълма от едната страна, а Израел стоеше на хълма от другата страна и долината беше между тях. И от филистимския стан излезе юнак на име Голиат от Гет, 6 лакътя и 1 педия висок. И филистимецът се приближаваше сутрин и вечер и се представяше 40 дни. В това време Есей каза на сина си Давид: вземи сега за братята си една ефа пържено жито и 10 хляба и им занеси бързо стана. А тези 10 пити и сирени занеси на хилядника им. Виж, здрави ли са братята ти и ми донеси вест от тях. Саул и братята ти и всички израелеви мъже са в долината Ила, където се бият с филистимците. И така, на сутринта Давид стана рано, остави овцете на пазач, взе нещата и отиде, както Есей му беше заповядал. Той отиде при оградата от коли, когато войската бе подредена за битката и с викове се готвеше за бой. А Израел и филистимците се оголчиха войска срещу войска. А Давид остави товара си при пазача на колите и, като се завтече към войската, дойде и попита братята си за здравето им. Докато разговаряше с тях, ето юнакът, филистимецът от Гет на име Голиат, излезе от филистимските редици и повтори същите думи, и Давид го чу. И всички израелеви мъже, като видяха този мъж, побягнаха от него и много се оплашиха. Израелевите мъже казаха: видяхте ли този мъж, който излиза? Наистина той излезе да хвърли презрение върху Израел. Който обаче го убие, него царят ще надари с голямо богатство и ще му даде дъщеря си и ще направи бащиния дом свободен в Израел. Давид каза на Саул: да не отпада сърцето на никого поради този филистимец. Слугата ти ще иде и ще се бие с него. Но Саул отвърна на Давид: ти не можеш да идеш против този филистимец и да се бие с него. Ти си дете, а той е воинствен мъж още от младостта си. А Давид каза на Саул: слугата ти пасеше овцете на баща си и когато вредеше лъв или мечка и грабеше агне от стадото, аз го подгонвах и го нападах и отървавах грабнатото от остатъка. Когато се надвърляше върху мене, хващах го за брадата, поразявах го и го убивах. Слугата ти е убивал и лъв и мечка. Този необразен филистимец ще бъде като едно от тях, понеже хвърли презрение върху войските на живия Бог. Давид каза още: Господ, който ме отърва от лапата на лъв и от лапата на мечка, ще ме отърве и от ръката на този филистимец. И Саул каза на Давид: върви и Господ да бъде с теб. Той взе тоягата в ръката и като избра 5 глътки камък от потока, ги сложи в частната си торба. Тогава Давид започна да се приближава към филистимеца с прашката си в ръка. И филистимецът идваше и се приближаваше към Давид, а щитоносецът му вървеше пред него. И когато филистимецът се огледа и видя Давид, изгледа го с презрение, защото беше дете, беше рус и красив. Филистимецът каза на Давид: куче ли съм аз, че идваш против мене с тояга? И филистимецът прокле Давид с боговете си. Филистимецът каза също на Давид: ела при мен и ще дам месата ти на летящите птици и на земните зверове. А Давид отвърна на филистимеца: ти идваш против мене с меч, с копие и с улица, а аз идвам против тебе в името на Господа на силите, Бога на Израилевите войски, върху които ти хвърли презрение. Днес Господ ще те предаде в ръката ми, като ти убия, ще ти отнема главата и днес ще предам труповете на филистимското множество, на летящите птици и на земните зверове, за да познае целият свят, че има Бог в Израел. Да познаят всички хора, събрани тук, че Господ ни избавя с меч и копие, защото боят е на Господа.
и той ще ви предаде в нашите ръце. И когато филистимецът се изправи, идваше и се приближава се срещу Давид. Давид се побърза и се затича към редиците да посрещне филистимеца. Давид бръкна в торбата си, взел там един камък и като го хвърли с прашката си, удари филистимеца в челото му, така че камъкът се заби в главата му и филистимецът падна по лице на земята. Така Давид победи филистимеца с прашка и камък, удари го и го уби. Но в ръката на Давид нямаше меч. Затова той се затича и застана над филистимеца, хвана меча му, изтръгна го от ножницата му и като го уби, отсече главата му с меча. А филистимците, като видяха, че юнакът им умря, побягнаха. Тогава израилевите и юдовите мъже скочиха, нададоха вик и подгониха филистимците до прохода на Гая и до портите на Акарон. И ранените филистимци падаха по пътя за Сарим, до Гет и до Акарон. А израелтяните, като се върнаха от преследването на филистимците, разграбиха стана им. Нека Бог да благослови това слово за нас, за наше насърчение и изграждане на вярата. Нека се молим, нека се молим за Веселин, който има специални здравословни нужди в трайно инвалидно състояние. Нека се молим и за всички наши хора, близки, които са ни помолили да го направим това в този час. Господи, издигаме лицето си към Тебе, защото от Тебе иде помощта. Всяко добро нещо и всеки съвършен дар слиза отгоре. Слиза от Тебе, Господи Боже, който не само си създал този свят, но си грижиш и поддържаш това творение до времето, когато Ти ще дойдеш отново и това чувство в нас се засилва всеки ден, когато живееме, когато слушаме тревожните събития, новини, които ни обикалят от всякъде. Молим Те да осияеш с славното Твое присъствие в сърцата. Нека слънцето на правдата да огрее и да изгони всяко притеснение, всеки грях, всяко кътче, което не е предадено на Твой контрол. Молим Те, Святи Душе, да ни очистваш и да ни помагаш да гледаме на Тебе с по-силна и по-крепка вяра. Защото знаем Твоето писание, че Ти дойде в определен момент от човешката история за да поемеш нашия грях, нашите беззакония, да ги разпънеш на кръста и капките кръв да ни очистят от всяка неправда, да ни умият. И тази вяра, която не е някакси обща, а е лична, която сме я приели, ни отваря сърцата, отваря ни душите отново да вдишаме свежестта на Твоето присъствие, аромата на това, което идва от небето. Господи, молим Те да погледнеш милостиво върху нас, защото сме имали възможност да извършим Твоята воля през изминалата седмица, а не сме я направили. Не сме го направили. Не във всички обстоятелства. Или сме направили неща, които са били противни на Твоя закон, който Ти си постановил в Твоето слово. И именно този закон ни води до Христос, защото не можем да се справим с трудностите, с проблемите, с плътта. Идваме до Христос, до тази изключителна благодат. И Те молим, Господи Исусе, огърни ни, дай ни да осъзнаеме цената на това спасение, дай ни да осъзнаеме скъпата жертва и да решим да предадем отново волята, сърцето си, цялата си същност на Тебе. Това искаме тази сутрин да изразим и да декларираме всички ние, които сме тук. Искаме да сме близо до Тебе. Искаме тази нова година да бъде по-благословена според Твоя стандарт. Искаме да ни оставаш и в материалните ни нужди, и в трудностите, които имаме. Мнозина са без работа. И то
от дълго време. Молим Те да се погрижи за тях. Молим Те и за болните, за инвалидите, за този брат Веселин. Молим Те за всички, които са, които преди да посегнат към лекарствата, посягат нагоре ръце за молитва към Тебе, за изцеление. Молим Те за възрастните хора, молим Те за тези, които са на легла, хората, които се грижат за тях. Молим Те за всички събития, които се случват. Ти да дадеш Твоят мир, да дадеш Твоето разрешение на всеки един конфликт в Украина, в Ирак, в Сирия, в всяко място, където има терористични заплахи. И това отново отваря фронта, така както е духовната битка, духовната война. Тя е навсякъде. Така и днес заплахата е навсякъде. Ти молим да пазиш нашия народ от тази заплаха. Да ни дадеш повече мир, за да може народът да погледне към Тебе. Той народ да се приближи към Тебе и да признае Исус като Господ и Спасител. Молим Те сега да ни укрепиш, да бъдем Твои войници и според метафората, която ние днес разглеждаме от Стария Завет, да ни направиш новозаветни бойци за правдата, за истината, за църквата и за Твоето царство. Господи, сега оставяме себе си в Твоите ръце и Ти молим с думите. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни въведи в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и силата и славата во веки. Амин. Децата излизат за неделното училище, но имаме още една песен, с която да хвалим нашия Господ. Този свят не е на Сатана, този свят е на Отца. Песен 37 на Мултиматинска песен. Thank you.
приятели. Всеки от нас се чудил какво пожелание да предаде, да напише, да изкаже на своите близки и приятели, защото някак си се повтаряме в едни и същи изрази. В едно наскорошно издание един професор написа за фразеологизмите във връзка с пожеланията, които се отправят по време на празници и в началото на новата година. И част от коментара му бе по повод едно объркване, което много хора правят волно или неволно. Например, един спортист каза следното: от Божиите уши в твоите уста. Това е точно обратното, нали? Но можем да бъдем снисходителни към спортистите. Тривиалното е от твоите уста в Божиите уши. Тоест, дано се сбъдне, дано Бог да помогне и да чуе това, което казваш или твоята молитва. Замисли си обаче, не е ли по-правилно следното: от Божиите уста в твоите уши, и моите уши, в нашите уши. Бог ми говори и аз трябва да слушам. Той го е написал в Словото и аз трябва да го прочета и да го приема. И това е едно пожелание, което си го пожелаваме днес и всеки път, когато отваряме Божието Слово. През тази седмица, от новата година, както знаете и както чухме, имахме молитвена седмица, всяка вечер различните църкви бяха домакини на различни теми. И тези целенасочени молитвени събрания бяха много полезни. Конкретните теми бяха за младите хора, за църквата, за светът около нас, за страната ни, за преследваните хора по света. Цялата седмица беше една духовна битка с врага срещу злото в една несекваща продължителна война. Някои от нас участвах активно, за което искам да ги поздравя и дори ми се искаше да ги накарам да станат прави, да ги видят всички, но Господ ги знае. Други имаха уважителни, сигурно или неуважителни причини, но бих искал да продължим темата за битката, която всеки един трябва да води. И битката е срещу един гигант, по-силен от нас. Има много начини, в които всеки от нас да участва в духовната битка и съм убеден, че повечето сме имали опитности в нея. Някои от вас имат рани, които са зараснали от духовни битки. Били са поразени, но не повалени. Други имат споменът от сладките победи над духовния враг, и тези спомени ни утвърждават във вярата и увереността. Но ние говорим за една друга война, една друга битка. Войната на фронта между филистинци и израелтяни не върви добре. Изходът изглежда неизвестен, като че ли е патова ситуация. Победата се изплъзва и на двете страни, може би. И войските изпадат в деморализираща безизходица. В продължение на седмици двете армии стоят на видимо разстояние една от други, наблюдават се, неспособни са да се атакуват, но и не желаят да отстъпят. И в тази, така се каже, съдънена улица, един мъж на име Голиат излиза от лагера на филистинците и правя предизвикателство към Израел. Приканва Израел да изпрати един от своите войни, най-добрият от своите войни, и да се бие с него. И който победи, ще спечели битката. При други обстоятелства, вероятно, би се намерил някой от силните мъже в Израел. Имаше такива. Но в този момент Голиат изглежда по-страховит противник. Той произлиза от семейство на хора с гигантски ръст, най-високи от всички. Според тези мерки, които са дадени, той е високо около 2 метра и 60 сантиметра.
Представете си. Разбираемо защо войниците се страхуват. И никой от войската на Саул не иска да се изправи срещу него, дори и Йонатан. Затова, за да дразни Израел, Голям продължава предизвикателствата всеки ден с мощния си басов глас. А войските на Израел стоят парализирани и хипнотизирани, снишили са се ниско и единственият шум, който може да чуете тогава, е тракането на дженета, на зъби, на страх и глухият шум от блъскането на колената едно от друго. Голям е доста успешен в своята стратегия. И той е постигнал това и този очакван резултат – страх. Всяка сутрин и всяка вечер, 40 дни, дълги дни и нощи, това се повтаря. И в ден, когато Голям хвърля поредната порция обиди срещу Израел, Давид се случва в израелския лагер, дошъл на посещение на братите си войници. И той е изненадан, че никой не отговаря на това предизвикателство. И той е подбуден вътрешно да се изправи срещу Голиат. До този момент Давид е бил овчар. Той не е бил на възрастта, на която трябва да отиде във войската. И той върши задълженията си като овчар. Да, но среща един от братите си и се получава кратка разправия, която аз ви спестих от четивото, но вие може да го намерите. Той обаче отива в шатера на Саул и казва, че е готов да се бие. И моли за позволение Саул да му позволи да се бие с Голиат. И той казва, че като овчар е придобил умение да се справя и с мечка, и с лъв, добре знае как да работи с прашката. Между другото, това е, прашката е също боен инструмент. Наравно с всички останали. Филистимците са използвали израелтяните, са използвали, затова пише в Първо Летописи 12 глава 2 стих. Особено племето на Вениамин е било много добре в боравене с прашка. Дори са намерили камъни, използвани за прашка от този период. И тя не е била като днешната, тя е била една кожа, кожа или плат, хваната от двата края, върти се и в последния момент единият край се изпуска и камъкът лети със страшна сила. С тази прашка и с още 5 камъка, които взима от близкия поток, Давид се приближава към Исполина. Филистимецът е обиден, че Саул изпраща такъв невзрачен младеж срещу него и започва да му се подиграва, да му се присмива. И Давид просто отговаря: Бог ще те предаде в ръцете ми днес, защото това е неговият бой. Той не се нуждае от мечови копия, за да надвие. И след това Давид пуска първия си камък от прашката, който удря Голиат в челото и го поваля. Използвайки меча на Голиат, Давид отрязва главата на гиганта, Израел се впуска и осигурява решителната победа. Решителната победа. Нека да се замислим за малко след, като добре знаем тази старозаветна история. Искали ли сте се, не ви ли се искало някога да бъдете част от един отбор, който винаги побеждава? Като деца сигурно и като ученици.